цимента. Говори с вдинката за концерти, на които е бил се возил. Нещо там с Ноздев. Играят игра някаква глупост и ми разгледаш кафа и гледат Optimus Prime, но не ги интересува, може би, какво се крие по-навътре. Има някакво куче от Лего, коли ще стане, ще избегна ли цимента в космоса, ще ли се гледа през ориза, като оризовка, като луда каравка. И ветинката е влегнал там върху червената сгъвничка, а Виктория седна на голямата синя възглавничка. А Ноздев до него седи и ще мълчи, защото цимента говори и рапира до зори, защото цимента ще бяга в открития космос като мали хайто. Да ме чуя много здраво, хин ключ удара и в чорта на бойлер ще ги разбива, ще ги прави на луда картина, като картина, къде ти да луда. Много е опасен, направо е старашен бетонов, като те погледна с очите на лъв, като тигър. Ще ме гледа като порения луд, който ми говорят някакви щурноти, за някакви простоти, за луди гаранти. Но, ето я и там, стровери в картинката. Какво ли си мисли това дете, дали всички те са влюбени в това същество човешко множество? Момче, момиче, средно маниче, направо животно, направо самотно. Но, какво ще се случи, когато цимента и излезе? И какво е това? Взимаме Шевролета. Идея 1978, Бамълби, червения, жълтия, зеления, оранжевия. И Бобика е тук с нас. Кирес, Сники, говори за глупости, най-големите страшни чудеси. И моля ме за фристайл, като провал, да съм провал с големия кавал. Към ниша минотавър, ниша на кентавър, защото даже не съм изкарал и бакалавър. Ласка ме гледат от всякъде и ми говорят глупостите. Моля, какво направят защо? Да не видя чупа там, моето момче, нали така? Става понякога беля. Не трябва да ти се нали така, защото си ми на гост, не трябва нищо да правя, какво се случва до мене. Идва киломента, идва, бяга, тука и избяга, като лудата бета. Но, какво ще стане сега, защото алфа избяга в нощта.